Много се радвам, че тази нощ в Нощта на музеите ние ще представиме музиката на, мога да кажа, моя приятел Стенли Станчев, защото аз имах галерия в НДК, която беше близо 10 години там на партера, срещу входа на зала 1. И Стенли много често идваше при мен, за да си говорим, и казваше, че това е най-хубавото място в София. Един наш колега, Петър Беляшки, тези две картини, които виждате тук на стативите, са нарисувани от известния пловдивски художник Петър Беляшки. Той много харесва музиката на Стенли. Петър е не само добър живописец, но и един от най-големите меломани на Пловдив. Той не е излизал няколко дни от къщи, слушайки музиката на Стенли, е нарисувал тези две картини. Затова сме ги сложили тук на стативи. А пък и Стенли, когато беше жив, много харесваше творчеството на Петър Беляшки и искаше негова обложка да бъде с картина на Петър. Скъпи приятели и гости, благодаря, че почетахте нашия син Стенли в Нощта на музеите. Искам да благодаря на първо място на госпожа Елена Хаджистоянова за възможността да представя музиката на Стенли в тази галерия, която и той много обичаше. Тази антология е съставена от 10 диска. Ние ще видим тук част от нея, визуализирана от Мег Коновска, която работи и живее в Лондон, но беше така добра да направи визуализация на три основни теми, които сега ще видим. Суита вдъхновение, индийски медитации, Нека любовта ни води през пространството и времето и две авторски песни. Всяка от тези теми се състоят по няколко отделни парчета. Суитата се състои от радост от живота, лети високо, мир, любов и красота, крилети на вдъхновението, равновесие и спасение. Медитациите, индийска медитация с морски вълни, трансцендентален танц на Шива и Шакти, слънчев танц и темата за любовта е представена от 3 парчета. Молитва за любов, благодарност към небето и светилище на любовта. Песните са пътят към истината и написано е на стената. Аз съм сигурен, че ако ние се познахме приживе с него, той ще да бъде един много добър, не само студент, а бих казал и преподавател, защото в Нов български университет всички такива таланти като него се адмирират и пътя за тях е отворен към творчество, към педагогическа дейност и всичко свързано с израстването на такива хора. Той ни гледа някъде от други селения, но във всички случаи аз съм сигурен, че той е с нас. Вие ще имате удоволствие да чуете тази музика, наистина да се уверите, че тя ни пренася в други светове. Обогатена с екзотични звуци, ефектни импровизации и хармонични експерименти, тя има уникално специфично звучене, с което всички ние ще се уверим в това. Благодаря за вниманието и на добър час на тази, бих казал, пак премиера. Музиката на Стенли беше представена в първия ден на Международния фестивал Вселената на компютърната музика в Нов български университет през декември миналата година, 1 декември мисля, или 2 декември беше, когато ние успяхме да обрисуваме неговия музикален образ като един човек, който е всестранно развит, с много и най-различни желания за подход към изкуството и към творчеството, не на последно място и към стиховете и платното.